Беше страхотна сутрин. За някъде за около 2 часа снимахме голям екшън. Добро утро, ден 2 от нашето пътуване. Часът е 6:30. Е, тук направили сме по едно кафе с My Brother Любенди. Сега ще закусим. Към 7:30-8 ще дойдат да ни заберат. Тази сутрин обаче вали вънка, не знам дали се вижда. В принцип няма. Днеска, понеже по програма сме на укритие за грабливи птици, в принцип ние нямаме претенции, нали? Така че ще видим каквото даде природата. Отиваме на Хосе, сина му дойде да ни вземе и отиваме в укритието за царски орли. Вече сме в укритието, затова трябва да говорим малко по-тихо. Използваме тези микрофони. Техниката е на лице. Ето е Любака и той е тук. Трябва да бъдем много внимателни. Все още няма никакво движение. Ето да видите каква е обстановката и вънка. Да, мъгливо е, но пък изглежда доста обещаващо, така че стискайте палци. Ето после. Чакаме царския орел, но все още няма нищо. Така че се надяваме до последно да дойде.
Този ден ни предложи само това. Времето се влоши и се наложи да се приберем към хотела. В оставащата част от деня обработахме снимки, почиствахме техниката и правихме план за следващия ден. Чакахме с нетърпение сутринта да ни заберат, защото щяхме да сме на нова локация, а тя наистина ще да ни предложи доста изненади. Беше страхотна сутрин. За някъде за около 2 часа снимахме голям екшън, голямо разнообразие от птици, доста динамично небе, имаше малко вятър, което сутринта още при идването мислихме, че ще е проблем, но в случая се оказа голям плюс, понеже когато кацат птиците дух срещу тях и им отнемам повече време да каснат, което ни дава време да реагираме и да снимаме. Гласът ми хубаво. Разнообразие от птици като червена каня, мишолов, орли имаше, дори и сива чапла. Няколко пейзажа успях да направя. Ето да видите. Уникално беше, уникално. Днеска беше много добре, брадър. Супер, Заложен ли си? Да, имахме яко късмет. Бака успя да направи много хубави кадри, поне от това, което видях, така че чакаме резултата да видим. Супер. Много сме доволни. За 2 часа ги разпукахме и може да И си за ходим. 2 часа уникално беше. Хайде отиваме да почиваме и ще се включим после. Чао!
Събрахме се на обяд, малко починахме, пазарувахме и сега ни забраха отново след обяд да ходим в следващото укритие. Ето го колегата Райко и отпред Любака. Отиваме този път в укритие, където снимат ястреби, така че се надяваме наистина да видим и да снимаме ястреби. Само че там трябва да се пази абсолютна тишина, така че включване ще има след това с отзив как е минало. Хайде, стискайте минути после. От доста време чакам този момент. За първи път тръгваме с конкретна цел да снимаме ястреб. Днес имаме възможност да го видим тук в неговия хабитат. Открито пространство, дървета и тишина. Точно такива места той избира, когато ловува. Не след дълго тази величествена птица ни удостои със своето присъствие. Това, което ни оставаше, е единствено да снимаме и да й се наслаждаваме. Току-що се прибрахме, оставиха на ето с тези коли ни караха. Там се останалата част от групата. Доста съм доволен. За първи път виждаме ястреб и успяхме да го снимаме. Нямаше много екшън, но беше красив за гледане. Бързо падна светлината и накрая стана трудно за снимане. Сега с Любака и останалата група ще отидем пак при Чичо Хосе в ресторанта да вечеряме. Тези дни небето е страхотно и от снимките днеска видяхте колко динамично беше небето. Хайде, оставаме си сега и ще се видим на следващия ден. Чао! Добро утро! Часът е почти 8 и както сами видяхте, все още няма никой по улиците, празно е, тъмно е, тук се развиделява чак към 9 без 15 изгрева. Аз чакам бате Любчо да дойде и да изпим по едно хубаво кафе. Охо, бай, брадър! Стигаме снимак.
Thank you. Ето официално добро утро и от нас. Кафенцата са топ. Да. Еспресаки и спаниш еспресаки. Какво правим сега? Подготвяме се за тръгване. 8:30 някъде ще тръгнем до локацията, където ще ни чака. Хосе, който се оказа, че се казва Давид. Да. Ние му викаме Хосе. Ние му викаме Хосе, а той си казва Давид. Както и да, но все не се усмихва човека. Днес ще снимаме царските орли. Последно, това беше извън програмата, но понеже не можахме да ги снимаме по програма, Давид се съгласи, беше му свободно, допълнително да отидем в днешния ден, събота, с още двама испанци. Като на този път би трябвало всичко да е наред, времето окей, няма мъгла, предния път мъглата беше проблем и тя ни предсаха снимките, защото птиците ни идвали на мъгла. В момента няма много вятър, разкъсана облачност, няма мъгла, така че днеска трябва да ги скипнем снимки. Ето и сами може да видите, времето е тихо, спокойно, разкъсана облачност, което са добри условия за снимане днеска, така че се надяваме на най-доброто винаги, отиваме позитивни и това е. Хайде, спиваме кафето и тръгваме. Елате с нас. Тръгваме рано от хотела. Днес ни очаква дълъг път и една последна възможност. Срещаме се с Давид на оговорено място, прехвърляме фотографските раници, нагласяме техниката и екшън камерите, готови да заснемат всичко, което предстои. От тук поемаме нагоре, далеч от населени места, високо в планината, към укритието за царски орли. Първият ден, в който бяхме на тази същата локация, нямахме никакъв късмет. Орлите така и не се появиха. А това е една от най-важните птици, които искахме да заснемем по време на това пътешествие. Днес е последният ни шанс. И още с пристигането, късмета най-накрая беше на наша страна. Царският орел ни посети почти веднага. Понякога едно пътуване не завършва там, където си тръгнал, а в един кратък момент на тишина. След 3 дни по пътища, укрития, открити пространства, срещи с различни птици, различни места и очаквания, всичко сякаш се събира точно тук. След дни на чакане, дъжд, ранни тръгвания и несигурност, тази среща ни напомня защо сме тук. Царският орел, една от най-величествените птици в Европа, върхът на хранителната верига, символ на сила, свобода и баланс в природата. Неговия свят няма бързане, няма шум, само присъствие. И в такива моменти разбираш, че не си дошъл да вземеш кадър, а просто да бъдеш свидетел.